Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Днес трябваше да заседава извънредно бюджетната комисия на парламента, а утре се предвиждаше да има извънредно пленарно заседание с оглед да бъде гласуван законопроект за актуализация на държавния бюджет. Това обаче няма да се случи поради доказания наличен позитивен тест на вируса, коронавируса COVID-19 у един от народните представители, поради което цялата процедура по обсъждане и гласуване се отлага. Отлага се за времето, когато това ще бъде възможно да се реализира. Междувременно дискусиите за това как изглеждат, приложими ли са, логични ли са мерките на правителството за подпомагане на бизнеса в една такава кризисна ситуация, продължава. Този дебат няма как да спре. Той е естествено проистичащ от притесненията на хората. И затова сега потърсих за експертен разговор Ивайло Калфин. Господин Калфин беше вицепремиер и министър на труда и социалната политика във второто правителство на Бойко Борисов. Затова сега ще бъде интересно да чуем неговата експертиза. Добре дошли в нашия ефир. Здравейте. Господин Калфин, някои ваши колеги, може би така най-ярко мога да откроя Иван Нейков, който също беше социален министър при това в правителство на Иван Костов преди години, изразява съмнение във формулата 60 към 40, която е определена с идея да се подпомогнат работодателите и възможността да бъдат задържани работници на трудовите им места. Да започнем от тази тема. Как изглежда за вас тази мярка? Приложима ли е, ще даде ли резултат? Тази мярка ще даде, тя е приложима и ще даде ограничен резултат. Това е мярка, която подпомага малко добре капитализирани фирми, които имат резерви и е по-евтина за държавата. Парадоксално е, но държавата печели пари с нея. Според вас имаше ли други варианти, други модели, в които може да се разгърне първо по-мащабна подкрепа и второ с по-големи тежести за държавата? Това, което виждаме в останалите страни от Европейския съюз, е много еднозначно. Там се прави една система от мерки, даже много политици го заявиха, която не оставя нито един човек и нито една фирма без някаква форма на помощ. Нещо, което в България липсва. У нас мерките заобикалят много голяма част от населението, не вършат работа на малките и средни фирми, поне тези, които са обявени до момента. За тях би имало някакво значение евентуално решение на БНБ да разхлади регулациите и да насърчи търговските банки да преразсрочат кредит. Всичко останало взето до сега като мерки на практика не стига до, по мои изчисления, над 1,5 милиона души, които спират да получават доходи и няма към кого да се обърнат. Тогава няма ли да се окаже много по-изгодно вместо тази формула за подпомагане тези работещи хора да бъдат съкратени и да бъдат изкарани на борсата, където ще получават помощи? Ами това ще е по-скъпо за държавата. Е, да, тя да приема тази формула, защото пести пари с нея, аз го споменах. Защото тогава, когато плаща 60%, тя така или иначе ще ги плати, даже да отиде и на борсата човека, но когато ги плаща на човек, който остава на работа, тя получава обратно за осигуровките и данъците. И общо взето 2/3 от тази помощ се връщат. Или, с други думи, ако държавата каза, че отделя 1 милиард за тази политика, то 650 милиона ще се върнат обратно като данъци и осигуровки. Ако излязат хората на трудовата борса, ще взимат също 60%, но пък държавата ще взима помощ, няма да има това обратен ефект. Но пък ще се облегчи бизнеса.
бизнеса ще се облегчи, но тази мярка, аз не мисля, че чак толкова много хора от бизнеса ще използват толкова много фирми, защото това предполага във фирмите да имат достатъчно средства да задържат работници за няколко месеца без да работят. Имах предвид, ако бизнеса реши да пусне хората така, че да отидат на борсата, тогава ще се облегчи. Тогава бизнесът ще се облегчи, държавата ще се натовари и освободените работници ще взимат по-нисък доход. Но действително много голяма част от бизнесите ще направят това нещо. Ще ги пуснат, ще ги уволнат, ще ги освободят и ще ги пратят на борсата. Точно така, и ще се освободят от разходи по тях. Можете ли да изчислите периметъра на поражения, които ще претърпи бизнеса и икономиката в резултат на тази ситуация? Това се случва с икономически прогнози, за които има иконометрични модели. Слушам министъра на финансите вчера, който каза, че най-негативният вариант е 3% спад. Ако това е най-негативният вариант, то е преодолим. Според мен ще бъдат по-широки последиците. Първо с по-дълбок спад, дано не се случи, но има такава вероятност. И второ с доста, и то след 2-3 месеца, масови фалити, много хора изведнъж освободени от работа и отишли на борсата. Очаквате ли масови фалити? Ако се задържи тази ситуация и няма допълнителни мерки в следващите 2 месеца, да. И ето сега, например, актуализация на бюджета, теглене на нови заеми, това не са ли мерки? Това не са мерки, защото между другото до този момент се говори само, един лев не е стигнал до реалната икономика. А къде отиват тия пари? Ами никъде, просто се съобщават мерки, които още не са взети. Че от съобщенията до получаването в икономиката има разлика. Тези средства, които чакаме банката за развитие, примерно да ги направи като гаранционни инструменти, според мен ще отнемат месеци, поне 2 или 3. Еми то така, тогава, че... ако стане така да отнемат 2 или 3 месеца, ще се обезсмисли. Ми, то един месец за голяма степен мина вече. Действително ще се обезмисли, защото на практика ще останат фирми с резерви и такива, които могат да си позволят да живеят без доходи 2 или 3 месеца и да си плащат разходите. Голямата част от фирмите живеят месец за месец. Каквото изкарат, то се харчи, или ако се вложи в нещо, то е някакво ново оборудване и предложено с заем. Така че надали фирми седат с резерви и чакат да дойде кризата, за да се справят с нея. Ще бъде, до 2-3 месеца ще бъде много тежко, ако няма нови мерки. Това, което предвижда БНБ, ако се направи, ще има много по-голям ефект от всички мерки до сега, да разсрочат банките кредитите и да дадат някаква кредитна ваканция и после след 4-5 месеца да започне плавно изплащане на тези вноски, които са пропуснати. Да, обаче това няма как да стане универсално като вид разпореждане, може би, защото трябва да се води диалог с всяка отделна банка. Някои от тях могат да не приемат това. Това е така. В интерес истината и банките нямат интерес от фалирали клиенти. Те имат нужда да им се обслужват кредитите, но така или иначе, това би било мярка, облегчаване на кредитните плащания, от която ще има ефект в фирмите. А иначе, примерно, има голям проблем с тези фирми за бързи кредити. Има много граждани, които са ги ползвали. Помните, че рекламите не спираха по медиите. И сега с закона за извънредното положение са спряни плащанията там. Но в момента, в който то бъде отменено, ще си изсипат огромни задължения на хората. И тук също трябва да се мисли, смисъл. Това ще докара до фалит много частни лица, много индивидуални хора. Ще се върнем, това е много важен проблем към него, но се сещам нещо, което вие може да кажете като експерт. Наистина, говори се за мерки, но те още не са влезли в сила, така да се каже, не са реализирани. Тези мерки, за които се говори, намират ли се в пряка зависимост с
намерението за актуализация на бюджета? Актуализацията на бюджета по-скоро е свързана с бъдещи застраховки. До момента това, което е обявило правителството като мерки, не струва нищо на бюджета. То може спокойно да се покрие с парите, които ни отпуска Европейския съюз, даже по-малко от тях е обявило правителството. Така че тези мерки могат да се приемат без актуализация. Но актуализацията е необходима, за да има някаква яснота за следващите стъпки. Да, защото, вижте, сега, например, то изглежда малко неясна ситуацията, установяването на наличие на коронавирус у народен представител отлага обсъжданията, гласуванията на законопроекта за актуализация на бюджета. Но ако случайно се забави по-дълго време това обсъждане и приемане на закона, ще бъде ли сериозен проблем? Известно време няма. Аз бих казал, че по-големия проблем не е актуализацията на бюджета, промяната на изключително калповия закон за извънредното положение. Калпав ли е наистина? Там има няколко члена, които допълнително усложняват бизнес средата. Един от тях казва, че всеки, който поиска, може да не плаща. И общо взето няма наказателни лихви, не към банки, а към всеки. Това на практика спира стопански оборот. Спряни са обществени поръчки и не се знае тези, които ги има, къде ще продължат. Тук има ангажирани доста хора и ресурси. И всичко това са проблеми, свързани с този извънреден закон. Така че той в момента всеки ден пречи на бизнес средата и тези неща трябва да се отменят. Законът за бюджета може да почака, но много странно е, че един парламент, който е важна институция, не се знае кога ще може да проработи. Защото чувам, че докато излезат резултатите от тестовете на всички депутати, най-малко ще се изчака, пък след това ще председат лекарите. Сигурно ще ги видим всички като марешки в скафандри в Народното събрание. Това е несериозно. Да, като има конституционна невъзможност да работят дистанционно, това не е било предвидено, така че сега виждаме каква е ситуацията. Обаче, да се върнем към тези безлихвени помощи от възможността за безлихвени кредити по 1500 лева. Споменахте, че това може да се превърне в много тежък бумеранг. Това изисква ли допълнително експертно доразработване, така че хората наистина да не бъдат поставени след 3-4-5 месеца или когато идея в много по-тежка ситуация? Ние трябва да видим и как ще проработи тази мерка, защото тя отново е нещо, което е обещано, обявено, но не знаем какво случи. Тук има два варианта. Единият вариант е, ако държавата изцяло гарантира и действително всеки, който отиде, получи по 1500 лева на месец. Тук трябва да се очаква, че част от тези пари няма да се върнат обратно и държавата си понесе гаранциите, но има логика. Така дава ликвидност на хора, които са на работа, но нямат доходи. Отново, те не са голяма част. Аз не очаквам много хора да го ползват това нещо. Другия вариант е държавата да остави на банките да преценят и там ще се окаже, че не всеки, който е в отпуск неплатен, може да ползва такъв заем. И се окаже, че мерката е доста ограничена. Така че, нека да видим. От обещанието, от управенето, това казвам, минават месеци. То ще се окаже ситуация, при която много голяма ножица между говорене и реализация се отваря. За мен това е умишлено, защото концепцията, особено на министъра на финансите, е, че кризата ще мине бързо и не трябва да се натиска бюджета. Който оцелее, оцелее, след това икономиката ще се стабилизира. Проблема е, че този подход оставя страшно много хора, отново казвам, над 1,5 милиона и малки и средни фирми, без никаква защита. И икономическите последици са тежки, но идеята на правителството е да харчи малко и да стиска парите възможно по-дълго. Това, ако продължи повече кризата, ще ни излезе по-скъпо.
милион и половина, казвате, какъв обем безработица би бил фатален и много рисков за социалния мир? За България говорим. Ами, вижте, ако е безработица, която има доход хората, в смисъл тези, които са, получават обезщетение за безработица, и да се вдигне безработицата, малко по малко, за заработване на икономиката, тя ще се намали. Аз говоря за 1,5 милиона души, на които доходите вече са спряли. Е, да. Без въобще. Част от тях, в смисъл всеки от тях ще живее с резервите си месец, два, не знам колко време ще могат да издържат, но там е големия социален проблем, защото не очаквам тези хора да могат много дълго да се справят. Но в тази група са не само така наречените маргинали, хора с свободни професии, наречени от министъра на финансите, но тук са много дългосрочно безработни, сезонни работници, българи, които се връщат от чужбина, хора в трудоспособна възраст, които по една или друга причина не са се записали в бюрото по труда и така нататък. Всички те са без доходи като цяло или голяма част от тях са без доходи. Мрачна картина, дано да се намери някакъв вариант и преди всичко дано епидемията отмине много по-бързо, отколкото така тежките усещания предвещават. Това бе разговора ми с Ивайло Калфин. Благодаря ви за включването. Човек, който е бил на позиция вице-премиер и министър на труда и социалната политика в правителство на Бойко Борисов. Сега отиваме към новините.